Здравейте, аз съм Манджула. Днес ще приготвя за вас индийски бадемов десерт бадам бурфи. За това ще са ми необходими около 2 чаши бадеми и 2 чаши захар, малко масло или гии, щипка счукан кардамом и около 1 чаша прясно мляко или колкото е необходимо, за да могат да се смесят бадемите и захарта. Предварително съм накиснала бадемите в топла вода за около 20 минути и сега вече мога да ги обеля. Обелените бадеми, захарта и млякото се разбиват в блендер. За да се получи бадемовата паста, могат да се използват изчукани бадеми или бадемово брашно, които да се смесят с захарта и млякото с помощта на миксер или пасатор. В тиган на умерен огън ще разтопя около 2-3 супени лъжици масло. Към разтопеното масло добавям бадемовата смес. Разбърквам я добре и продължавам да бъркам постоянно на умерен огън за около 10 минути. Разбърквам сместа за 6 минути вече и можете да видите, че трябва да се разбърква през цялото време, докато сместа започне да се отделя от стените на тигана. Сега е и моментът, когато добавям счукания кардамом. Минаха 10 минути и сместа вече се отделя от стените на тигана. Продължавам да разбърквам няколко минути след като сваля от огъня, докато бадемовата паста стане с гъстота на тесто. Вече е готово.
Все още сместа е мека, но когато изстина ще се втвърди. Намазвам подноса с масло и изсипвам бадемовата смес в него. След това я заглаждам в правоъгълна форма. По този начин ще ми е по-лесно да я нарежа на малки правоъгълничета, когато изстине. Този десерт е много траен. Може да се остави да престои една седмица без да се развали или пък да се замрази във фризер за няколко месеца. За около половин час десертът изстива и след това се нарязва на парчета с остър нож. В това видео веселият готвач ви представи приготвянето на индийски бадемов десерт бадам бурфи. Надяваме се, че ви е било интересно. До нови срещи!